Добър вечер, уважаеми приятели! Добре дошли в епизод 121 на следващото ниво Щелян и Георги. Аз, както може да предположите, съм Георги Янков, а вашият любимец Щелян Калчев ще ни гледа на малкият или пък на някой по-голям екран. Преди да продължим и да преминем в дълбочина на днешното предаване, бих искал да ви напомня за тези от вас, които искат да анализират конкретни сделки, че могат да го правят в канала на Primo Plus недвижими имоти. Всеки вторник от 20 часа предаването анализира сделката, където знаете, че всеки вторник разглеждаме индивидуална сделка, в която някой от нашите консултанти в Primo Plus недвижими имоти е участвал и те ви разкриват какво се случва зад кулисите на сделките, какви казуси имаме на ежедневна база, как ги решаваме, кои институции са намесени. Така че всеки един от вас може да го направи, може да гледа предаването, ако се интересува в дълбочина от сделки с недвижими имоти. И също така ви напомням, че вече можете, освен да гледате това предаване, можете и да го слушате в подкаст платформите. Разбира се, няма как да не стартирам с платформите Apple Podcast и Spotify и продължавам с всички други, които са Spreaker, iHeartRadio, Google Podcast, Deezer и CastBox. Не пропускайте и да разгледате повече от съдържанието ни в канала ни в YouTube Щелян и Георги, тъй като там има много непубликовано съдържание във Facebook. Благодарим на всички за прекрасната обратна връзка относно YouTube канала. Полагаме усилия да може той да бъде един много добър ресурс на информация за всички, които искат да влезнат в детайли с нашия бизнес, въобще с пазара на недвижими имоти. Стараем се да има максимално качествена информация там, така че вие сте на ход. Днес ще си говорим за юридически аспекти на сделките с недвижимите имоти. Детайли ще ви дадем след малко. Във връзка с днешният епизод ще има също така и, както винаги, изключителен бонус за всички членове на затворената ни група следващото ниво с Щелян и Георги. Така че, ако някой все още не е станал член, отидете във Facebook, намерете групата, поискайте да станете член, ще ви зададем няколко въпроса и вече ще може да се възползвате от подаръкът на нашите гости, както и от подаръкът на гостът ни днес. А днес имам за гост изключителен професионалист. Добър вечер, казвам на адвокат доктор Бисерка Маринова. Здравейте. Добър вечер, много се радваме, че сте тук и с нетърпение очаквам днешното предаване, тъй като ще си говорим за много интересни теми и то пак казвам аз много обичам да си говоря с професионалисти, защото много уча от тях. И мисля, че днес сме буквално в целта. Защо толкова смело говоря за професионалист? Сега ще ви кажа с няколко думи, за да ви представя моят гост днес. Бисерка Маринова е дългогодишен адвокат към Софийската адвокатска колегия, доктор по гражданско и семейно право, доцент също така по гражданско и семейно право в Университета по архитектура, строителство и геодезия. Опитът и в правните отношения на пазара на недвижими имоти се базира на реална работа като собственик на агенция за недвижими имоти в предходен етап от кариерното и развитие. Редовен лектор е на провежданите от Националното сдружение за недвижими имоти обучения за квалификации на брокери. Автор е на монографиите «Как да печелим от сделки с недвижими имоти», «Сделките с имоти», «Права и отговорности», «Етажна собственост» и «Правни отношения при новото строителство». Нещо, което е изключително актуално днес. Не, че другите не са, може би го казвам в отличен контекст, но «Правни отношения при новото строителство» е изключително, изключително важна тема днес. В новия ти сайт biserkamarinova.com, препоръчвам да го видите, biserkamarinova.com, там има, ако отидете на секция, в която може да разгледате всички трудове на адвокат Маринова, може да видите всички статии, монографии, които са писани. Това е изключително много години проучване, нали така, на различни теми в дълбочина, съдебни практики. Просто е неизчерпаем ресурс на информация адвокат Маринова и затова много се радвам, че тя днес е при нас. Там може да намерите публикувани повече от 70 нейни статии в специализирани правни издания и доклади, изнесени на научни конференции. Там са посочени контактите с нея, което ми взима като водещ последния въпрос, който щях да задам, как да се свържат нашите зрители с нея, но аз пак ще го задам, за да се следвам сценария. И след това представяне, добре дошла. Много благодарим, че сте тук. Значи аз също се радвам на тази възможност, защото вярвам, че тук ще се срещна и аз с професионалисти, но не само с професионалисти, а въобще с участници на пазара за недвижими имоти. Абсолютно. Защото на мен процеса на сключване на сделките, той не се прави, сделките не се правят само от брокерите или само от адвокатите или само от нотариусите. Всъщност има много различни участници. И другото, което за мен е изключително важно, аз се радвам много, когато макар и най-обща правна информация за това какво се случва на пазара, достига до абсолютно широк кръг читатели, или хора, зрители, които, зрители, които се интересуват, които в крайна сметка
по някакъв начин, с някакви малки зрънца, обогатяват своята правна култура. Защото, вярвайте ми, от моята много вече станаха години адвокатска практика, за мен половината работа е свършена, когато бъдат поставени точните въпроси. Да, точно така. Така че на тази основа нека да си задаваме въпроси, за да стигнем до това, което всъщност е стойностното, ценното в, и важното при изключване на една сделка с имот. Прекрасно, прекрасно. Много благодарим за стойността, която ще ни дадете. Имаме няколко въпроса, буквално не знам дали ще ни стигне времето и колко буквално ще ни отнеме да отговорим, тъй като те са наистина, можем да говорим много за тях определено. Ще се опитаме наистина да влезем в рамките, за да хем да дадем максимално много стойност, хем пък да не преминаваме над един час. Но най-важното е това, което каза адвокат Маринова, наистина, че тази информация ще достигне до много хора. Горе-долу всеки един епизод достига до няколко хиляди човека. Такива хора, които гледат, такива, които слушат, такива, които четат, така че съм убеден, че нали, ще дадем много стойност на хората. Аз направо влизам в първия въпрос, може би малко по-общо, така за да влезем леко в темата. Кое е най-важното нещо, което трябва да има всеки предвид от юридическа гледна точка, ако влиза в сделка с недвижим имот и защо? Най-важното нещо, може би, не знам дали е правилно зададен, защото правото не е едно нещо определено, то е толкова много неща, но все пак има ли такова нещо, което има най-важното нещо? Ами нека да тръгнем малко по-далече, с каква нагласа са всички, които излизат на пазара за имоти, независимо дали са от страната на купувач или на продавач. Като че ли вниманието първоначално е съсредоточено да сключим най-изгодната в ценово отношение сделка. Тази сделка, ако може вчера да стане, максимално бързо да стане, и като че ли с това се изчерпват нещата. Да, и понякога цената измества фокуса. Така, да. А всъщност за мен е основният въпрос при една сделка не е толкова дали тази цена е най-високата, която мога да получа, или пък най-добрата, за която аз мога, съответно най-ниската, за която мога да придобия един имот. За мен е основното е сигурността в една сделка. И в тази връзка да кажа, че като казвам сигурност, няма сделка, това го казвам абсолютно отговорно с целия ми професионален опит, който стои зад мене, няма сделка, която да бъде неатакуема в някакъв момент. Няма документ за собственост. Тук ако вземем сега да си говорим за едно сме на лекция, мога да ви изреда около 15 вида документи за собственост. Няма документ за собственост, който да не може да бъде грубо казано, но точно съборен в съда. С други думи, неговата доказателствена сила за правата, които носи, да бъде оспорена и оборена. Това съм го чувал от вас преди много години и наистина е много интересно. И много се радвам, че обръщаме внимание, за да знаят хората, че сигурността в сделката на недвижими имоти никога не трябва да бъде подценявана, точно поради тази причина, която ви казвате. Няма сделка, която не може да бъде оборвана. Другото, което е нещо, което не знам дали достатъчно си дават всички сметка за това. Когато моята практика като собственик на агенция за недвижими имоти така понарасна, видях всъщност, че има едно, да кажем, масово заблуждение у хората, масово мнение, че видите ли, той брокер е длъжен да прегледа документите, пък след това и нотариусът ги гледа. Ако има сделка с ипотечен кредит, такива знаят, че са повече от половината на пазара. Да, и адвоката на банката. И там адвоката на банката и той ще ги гледа, юриста на банката. И от тук нататък това изчерпва всичко. Обаче кой как ги гледа? Кой как ги гледа и другото, което е колко дългосрочно ги гледа. Да. И толкова така тази тема намерих, че е важна, написах монографията «Сделките с имоти, права и отговорности», в която точно разграничавам кой какво прави. И там някъде не трябва да смятате, че всички тези, включително службата по вписванията, съдята по вписванията, ами аз съм виждала, сигурно, който работи на пазара също е виждал, да, съм единствената, две удостоверения за наследници на едно лице, което е починало с различно съдържание. Да. Или удостоверение за тежести, което се оказва, че всъщност в себе си не носи вярната информация. Не носи вярна информация, и да. Кой е определено сме ги това? Виждали, да. Да, и, значи, за съжаление, е верно. Да, да. Точно това да се гледа кой за какво отговаря в процеса. Точно. И да не се доверявате само на това, че аз платих там едни пари на брокера, пътам нотариус взима нотариални такси. Има нещо, което се нарича правен анализ на собствеността. Точно така, правен анализ. Да. И другото, което не бива да забравяте, че там някъде има един анализ, който се прави към момента. Това са всички документи, но не само документите, изискуеми от закона за
извършване на нотариалния акт, а документи, които намаляват рисковете по сделката, това е анализа. Въпрос 5 е свързан с това, което казвате. Какво иска закона и кое намаля риска? Да, така че това са различни неща. Но пак, ако трябва да ви кажа за мен кое е най-важното на пазара, това е сигурността. Сигурността. Това е. Като сигурността е не е само едното направление, дали ще преминат и в пълен обем правата към купувача, а другият въпрос е свързан с финансовите отношения. Да, също там има много да се говори за сигурност. Със сигурност. Значи тук от първия въпрос мога една много, много така хубава сентенция да си взема, че разликата между документите, изискуеми от закона, и документите, намалящи риска, е огромна. И въобще не трябва да ги смесваме. И правният анализ е пък нещо трето, и правен анализ, което не е само сега да стане сделката. Ще стане сделката и след това. И след това какво правим? Когато принопадне или атакуема, или влезе в съда и така нататък. Да. Добре, чудесно. Мисля, че дадохме една много добра рамка на най-важните неща на от юридическа гледна точка през сделките с недвижими имоти, и аз продължавам напред. Минаваме към сектор ново строителство и въпросът ми е отново по-общ, но нека видим как може да погледнем на него. Какво можем да кажем относно правните отношения при работа с ново строителство? Знаем, че там нещата са така доста обширни, и следващия ми въпрос е малко по-конкретен във връзка с завършването, нали, типовете задръжване и така нататък. Но да, правни отношения при ново строителство. Много хора купуват ново строителство. Така, нека първо да кажем, че това е един изцяло пазарен термин. Такъв нормативен термин ново строителство няма. Добре, има това е интересно. Незавършено строителство. Добре. За тези, които работят или се интересуват, е ясно, че, например, една сграда, която достигне до етап груп строеж, от тук нататък вече говорим за право на собственост върху самостоятелните обекти. Да. При това има само право на строеж. Та нека да си кажем като начало, че говорим за подново строителство, нека да разбираме това строителство, което все още не е достигнало сградата завършеност поне на етап груп строеж. Много е правилно уточнението, да. Защото наистина е пазарен. Пазарен, ами оферти в ново строителство отварят, обаче какво е това ново строителство сега? Да, да, сгради в строеж точно. И защо? Сгради в строеж, които още така. Да. Сега, първо защо въобще се сключва, значи казвам, ако трябва в едно изречение да го кажа, казвам, че сделките с ново строителство са по-рискови от другите сделки. И заедно с това, не ви казвам, не изключвайте такива сделки. Да, и защо се налага изключването на такива сделки? Ами първото, което е, защото, например, ви обикаляте пазара и не си намирате това, което търсите, и се оказва, че в един момент, когато сградата на топ локация или в затворен комплекс, какъвто искате, ами завършена е сградата, обаче вече нищо не се продава в нея. Да. Така че от такава гледна точка масово се сключват такива договори, да си купите вие нещо на зелено, се казва. На зелено, да. Другия пазарен термин. Да. И мога да ви го покажат на там 3D, как ще изглежда, пък колко красива на картинката, на ливада. Да. А може да бъде сградата, да ви я покажа, да речем до 5 етаж, а тя на 8 етажа, и да се окаже, че никой няма да мръдне от тия 5 етажа. Изобщо никой няма да получи разрешение за ползване тази. Да. Така, какви са всъщност особеностите на новото строителство? Първото е, че задължително се минава през етап предварителен договор, който поначало не е задължителен етап, за да стане една сделка. Да. Си купувате ви един обект, който вече е достигнал най-малко етап груп строеж, няма проблем директно да получите собствеността. Да. Отивате при нотариуса, там плащате и приключва сделката. Или ако е старо строителство. Да. При новото строителство няма още какво да ви продадат. Сега не ви съветвам да си купите дама от една, да ви продадат право на строеж. Да. Обаче обикновено той, който е, да речем, строителната фирма, която ще прехвърля правото на строеж, тя ще каже, че иска да й се плати едва ли не 90 или дори 100%. Да, щом прехвърля вечно право. Да. Което пък изобщо не ви съветвам да правите, защото е много рисково право. Разбира се, да. И сега, значи едната особеност на новото строителство, задължително има предварителен договор, задължително има, казвам го директно, едни пари, които се внасят на риск. На риск. На риск, защото предварителният договор не е документ, който прехвърля вечни права. Той създава само задължение в бъдещ момент да сключим нотариалната сделка при тези и тези предварително оговорени условия.
и няма правна възможност да се впише този предварителен договор. Всъщност в нищо не ви, по никакъв начин не ви се гарантират правата, че точно вие ще станете купувача на този конкретен имот. Чрез предварителния. Да, значи това е единия риск. Има там схема за плащания, да. Какви срокове какво плащате, обаче не се знае. Добре, малко излизаме тук от контекста, но относно предварителния договор, нали, има едно свойство да бъде обявяван за окончателен. Така, това някаква сигурност не дава ли? Или? Обаче има едно първо изискване, което е към момента на завеждане на исковата молба, да. Все още продавача по предварителния договор да, да е собственик. А той междувременно да. Може... Да, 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 всъщност той може да има още 8 предварителни договори. Да, да е прехвърлил имота и няма какво, какво са да обяви за окончателен. Разбрах. Но тук не искам да се съсредоточавам нещата, само като говорим за ново строителство, че това са само правните отношения, когато си купувате, да го кажем най-общо и грубо, на зелено. Да. В тази група отношения влизат и едни много интересни връзки правни между строител и собственик на терен, който не иска да получи да си продаде правото на строеж срещу парична сума, а иска срещу правото на строеж да получи така нареченото обезщетение. Всъщност говорим за построяване на самостоятелни обекти в бъдещата сграда. И тук нещата стават още по-интересни, защото строителя не плаща, не вади пари да плати цена за правото на строеж. Не може собственика на терена да го ограничи, да не ипотекира това право на строеж, забележете. И веднага може да започне така с 3D картинки и да сключва предварителни договори и да получава още финансиране от евентуални купувачи. Като обаче в случай на неизпълнение на фиксираните срокове и други изисквания спрямо собственика на земята, може да се окаже, че този договор се разваля поради неизпълнение. Или правото на строеж се погасява, защото не е упражнено в рамките на 5 годишния законов срок. А да бъде упражнено не е да се направи първа копка там с водолей и водосвет, ами говориме в крайна сметка да има сградата удостоверение от общината по член 181 за завършен етап груб строеж. Да. И ако това не се случи, влизаме в следващия филм да го нарека, само че си е трагедия направо. Какво става с правата на тези, които са договарили пък с строителя? Да, тези да. Са само с предварителен договор, другите, които пък, да кажем, са си купили право на строеж. Да, което... Това разбирате, че е една дълга тема. Да, със сигурност. Между другото беше много актуална 2009-2010, за съжаление много нали, хора попаднаха в неприятни ситуации, защото тогава имаше бум, знаете, помните, нали, буквално всеки строеше нали, и се получи. Просто тогава имаше много реституирани имоти. И това беше една основа да... Имаше и свободни пари. Да. И буквално всеки тръгваше да строи. Хората искаха да купуват масово имоти и влезнаха в сгради, които никога не се завършиха. И до днес продължаваме да гледаме собственици, които са се събрали общност да се завършат сградата, за да я въведат в експлоатация. То няма друг начин. Няма друг избор. Обаче, ако има случайно отклонение някакви от инвестиционния проект, тази сграда никога няма... Тя пък да не може завършен. Да вземе, да. Тя, че всичко да, е завършено. Да. Добре, пак така малко на тема покупката на зелено. Може би друг риск, който искам да погледнем, че купили сме го на зелено и имаме забележки по крайния вид на строителството след завършването. Тук имаме ли някакви права на база или зависи колко ни е добре подписан предварителния договор, т.е. как е създаден? Сега, аз искам малко да разширя вашия въпрос. Добре. Да. Защото за мен той е общ и ако купувате на зелено, пак може да има недостатъци, ако купувате в сграда, която вече е завършена. Значи, да. Нека малко да поговорим общо за отношенията при недостатъци. Първо да кажа, че могат да бъдат два вида недостатъците, явни, значи преди обикновен оглед, вие ги констатирате. Да. Това е много лесно. Обаче другите са така наречените скрити недостатъци, първо защото те не са, да кажем, нещо, ако е в инсталацията, вие няма как да го видите просто. Или нещо друго такова, но другите са недостатъци, които могат да се проявят чак при експлоатация на сградата. Да. Значи дори при въздухово владение те не се виждат. Да, да. Така, друго, може би ще бъде интересно да кажем, че има два механизма за търсене на отговорност за недостатъци. Общия режим се намира в Закон за задълженията и договорите,
недостатъци при продажба. И какво за тази отговорност? Първото, което е, подчертавам, това са отношенията само между купувач и продавач. С други думи, ако сградата е завършена и вие купувате от последващ собственик, който да речем е купил от строителната фирма, вие не може да вървите по този път. Разбирам. Може да търсите отговорност само от... Не може да се обърнете директно към строителя, а може да се обърнете единствено към вашия продавач. А той вече трябва евентуално да търси? Да, негова работа. Да. Да може да е през сделки да е. Да. Говорим, че общия режим на гаранционна отговорност, която е отговорно за недостатъци, това е отговорността, при която продавача отговаря за недостатъци, явни и скрити, спрямо купувача по конкретната сделка. Да. Това е по едно облигационно отношение за покупко-продажба. Ако трябва много накратко, да кажа няколко думи. Да. Първо, сроковете за предявяване на такива претенции от страна на новия собственик са много кратки. Една година от предаване на владението, които стигат до 3 години. Ако продавачът е знаел, че съществуват тия недостатъци. Следващ важен момент, от кога започва да тече този срок, от предаване на владението. Владение, да. Друго, което трябва да споменем, че по отношение на тези, които са явните недостатъци, трябва веднага при констатирането им да се направи оглед и да се повика естествено от другата страна за констатиране. И веднага да минем към другия вид отговорност. Тя е дори повече свързана, може би, с новото строителство. Mm-hmm. Да приемем, че вие сте първият купувач. Да. И най-често повечето дефекти ще се проявят още при първия купувач. Повечето. Значи, тук говорим за гаранционна отговорност при строителни и строително-монтажни работи. И за нея нормативната уредба е в съвсем други, вече специални нормативни актове. Единият е закон за устройство на територията, член 165 мисля беше, а другия е една специална, има наредба номер 2 от 2003 година, която се занимава с пускане в експлоатация на сградите и със същност, тук говорим за още едно дълго-дълго заглавие, има, говори за недостатъци, гаранционни срокове при строителството. Да. Сега, гаранционните срокове в строителството са разбити на в зависимост колко са дълги, зависи от това каква е самата работа, която се извършва. Да. И, например, мога да ви кажа, че за конструкции тази отговорност достига 10 години. Да. Това е един доста дълъг период, разбирате. Значи зависи от самия вид на работа. И тук всички хора, които се спускат с ново строителство, казват, стига да има фирмата след 10 години, от която търсим отговорност, нали? Значи, казвам, първата основна разлика между първата отговорност, която беше отговорността на продавача спрямо купувача за недостатъци. Да. Тук говорим за всеки, независимо колко сделки са се случили, всеки може да се обърне директно към строителя. Ясно. Обаче тук има отново въпроса с от кога започват да текат тези срокове. Те са отпускане на сградата в експлоатация. И вие, ако се окажете там на деветата година, трябва накрая сте дали ще изтървете този срок, ако тогава са се проявили недостатъците. Разбирам. Но просто подчертавам, че това са различни режими с различни последици и сега така може би ще доведе до някакво объркване, ако така хвърлим още една информация, която е обща всъщност. Нещата трябва да се разглеждат конкретно. Индивидуално, всяка сделка е индивидуална. Чудесно, аз много обичам конкретиката, понеже наистина там е ключа към правилната сделка. Защото ако може всички общо да решаваме нещата, нали, всичко ще да са 2-3 неща, обща рамка и това е край. Добре, малко правя завой. Излизаме от тема ново строителство и влизаме малко в режим на съпружеска имуществена общност. И тук питаме. Как е решен въпросът с съпружеската имуществена общност, когато имаме бракови разводи извън България? Тоест, имаме продавач, който продава имот в България, но има брак и развод в чужбина, или само брак, или само развод, в смисъл, това е съвсем практически въпрос, който много често се случва на пазара. Има чуждестранен елемент, да. Ами да ви кажа, това са наистина страшно трудни сделки. Първо да подчертая, казвам го, брак.
директно и пряко го казвам, че тези сделки за мен е без много внимателно проучване от страна на нотариуса по сделката. Да. Защото в крайна сметка той носи и отговорност за, за тази сделка. И бих казал и на адвоката по сделката, много трудно може да се стигне до една чиста сделка. Защо? Ами да ви разкажа съвсем така накратко, като какъв е нормативният режим, защото сигурно това очаквате. Ами то, то може би трябва да стъпим на нещо, което да, най-вероятно е нормативният режим. Да, нещо стъпим с това да отидем към, към къде идва трудностите по този нормативен режим. А не са малко тези сделки в България? Ами не са. Мисля, има доста, може би и при вас практиката ви също ви среща. Няма как да ги няма тия сделки, след като пазарът се женят, отворят. Хората се женят и се развеждат в чужбина. Няма никакъв проблем. Значи, първо да кажа, че за вещно-правния режим на имотите определя се от държавата, в която се намира имот. И това е съвсем логично. Значи всички имоти, но тук говорим за закон за собствеността, конституцията и така нататък, но не отиваме към специалните закони, но това е по отношение на имот. И отиваме от тук по отношение на субектите и по отношение на съпрузите. Сега, в България има един действащ от 2005 година кодекс за международно частно право. И направо ви казвам, че ще ви заболи главата, ако не сте навътре с този тип четива. Защото като се опитате да намерите, има там специален раздел имуществени отношения между съпрузите и какво четете вие там. Сега, ако бъде ли съпрузите от чужденци от една държава, граждани на една държава, ми тогава естествено ще се прилага техния общ отечествен закон. Така. Например, двамата са, какви да са? Белгийци, примерно. Белгийци. Белгийския закон по отношение на имуществените отношения ще се прилага. Добре. Ако обаче са един от Белгия, пък един от Холандия или от България. Значи тогава ще стига до едни много така на пръв поглед мъгляви понятия, закона винаги е общ, се занимава с конкретика. Да. Та сега, какви са те? Та значи, където, кой закон се прилага? Говорим за съпружеските имуществени отношения. Да. Закона, който бил, където било тяхна държавата, където е тяхното обичайно местопребиваване. Тоест трябва да се разследва къде е обичайно пребиваване. Ако какво не било това, можело те да си изберат приложимо право. Аха. Което става с писмен акт, който се вписва някъде и така. От тук разбирате, че въпросът, кое е то това приложимо право, никак. Да, тогава вървиме към, абе тук те точно тези пък чужденци, в какъв режим са и какво става сега. Да, сега. Нека само за илюстрация да ви кажа колко е сложено от нас режима, да си представете какво е по света. Да. И тук ние си говорим, защо ли да ни е по-лесничко, бих казал, за европейските държави. А нещо ми кажете за правото на Индия, защото аз нищо не мога да ви кажа. Да, ясно. Примерно. Да, ясно мога. Просто си признавам, че така, тук на къспа аз много лесно си говорим за държавата от Европейския съюз, малко по-лесно. Но, какво има предвид? У нас какъв е режима на имуществени отношения? Да. Не говорим, значи между другото, в целия семейен кодекс няма да прочетете един път в планата думата любов. Обич, такива неща няма. Да. Всичко е режими. Но режима на имуществените отношения какъв е? Да. Сега, първо може да има общ режим, който е режим на общност, може да има режим на разделност, може да има режим на брачен договор. Добре. Така. Хубаво обаче, това за което ви говоря, тези в момента действащи три режима на имуществени отношения, това се прилага само, както има семейен кодекс, новия семейен кодекс е от 2009 година. Преди това, 45-та година наредба закон за брака, закон за лицата и семейството, имаме режим на разделност. Какво значи тази разделност? Съвсем грубо и общо казано. Кой е на когото, каквото си запише на негово име, негово си. Това значи. Ясно. След което 68-та година първият семейен кодекс в България казва за всички заварени бракове, се прилага така изведнъж просто така, режим на общност, значи всичко общо придобито по време на брака. И после почва вече в следващия кодекс 85-та година, малко се изследват нещата по-надълбоко, колко се отчита приноса на единия и на другия съпруг. Така. С което какво ви казвам? Защо го давам този пример? Защото основно е, въобще когато се занимаваме с имущество на съпрузите,
да разгледаме какъв е режима към момента на придобиване на имот. Да, точно така. И то актуалният тогава режим. Разбирате ли, само в една България този режим колко се е променял? Да, да, да. Значи тук се иска историческа справка, ако трябва. Какъв е режима, когато са придобивали имота? Така, после. В момента по нашето право има разпоредби, независимо какъв е режима, на общност или на разделност, които касаят особени изисквания за сделки с семейно жилище. Mm-hmm. Значи трябва да видим какъв е в момента законът там някъде. Yes. Дали няма пък такива пък ограничения. Разбрах, да. И ако трябва това да го сведа все пак само до няколко практически указания, какво се прави в такива случаи? Защото тук мисля, че много отчаиващо звучете, че сделки просто... По-скоро е доста обхватно, всеобхватно като анализ. Вярвам, не случайно го казах, обръщам внимание, че са много сложни тези. Да, да. Не, че не става, в никакъв случай. Да. Но, първото, което е, трябва да се иска, да го наречем, документа може да бъде удостоверение или каквато и да е официална все пак справка за семейноправния статут на лицето, което ще прави продажба. Тоест сватба, развод и така нататък. До къде сме, да. Да. Ако има развод, който е станал след придобиване на имуществото, трябва да видим самото бракоразводно решение. Това знаете, че и тук е така. Да. Може да има и делба на имуществото с бракоразводното решение. Навън също е така. В смисъл също значи, е. Нали, както казах, няма да се ангажирам да кажа къде какво е. Да. Въпрос на конкретика. Да. Да. След това какво имаме? След това трябва да видим, ако има брачен договор, той е брачен договор, навсякъде има регистри, където се вписва. Да, и трябва да искаме екземпляр от този брачен договор, да, който едва ли ще бъде на български. Както се сещате, говорим за така. А те, друго... ние тях ли трябва да питаме дали имат брачен договор? Също ама ние да ги питаме, не ставате, какво ще ни кажеш? Тук говорим за документ. Тоест трябва да ходим по международни институции. Не, ние не ходим никъде. Да, изискваме те да ги представят. Да. Удостоверение какъв е в момента семейноправния статус. Да. И дали има или няма. Има или няма подписан брачен договор. Да, и отиваме и другата справка, за което обикновено нотариусите са действа, защото не мисля, че там брокер или страната купувач, тя не е длъжна да има даже нито брокер, нито адвокат. Но да, нотариусите обикновено искат една официална справка от консулството на съответната държава България, какъв е правния режим, действащата нормативна уредба относно семейно-правните отношения. От всичко това, което казвам, вярвам, се съгласявате, че това са сделки, които не стават за един месец. За 30 дни, да, факт. Просто факт. Няма как да става. Разбрах. Добре, но няма значение, че изглежда сложно. Важното е, че изчистихме нещо много важно, което показва спецификата на тези сделки. Как ще кажа, мога и тук много да ви говоря. Няма да говоря сега. Потърсете специалисти и се пригответе, че сделката просто ще бъде трудна, дано да се струва. И аз съм на този принцип, че и малкият клиент не бива да бъде отхвърлен, да не се работи с него, защото не знаете утре какви клиенти ще ви доведе и самия той. Значи най-добрата препоръка си остава личната препоръка. Да, да, факт. Така че, дори да е някоя сделка трудна, първо вие ще научите много, защото минавате през крачка по крачка. От тези сделки най-много се учи. Нали? Да, които си ги спомняме после цял живот. Една от спецификите тук е, че не са малко сделките, в които излизат ето такива казуси по средата на сделката. Тоест, нали, правният анализ първоначално някак си не е обхванал, защото имаме някакъв продавач, който удостоверен за семейно положение тук му е... не показва нищо. Всъщност излиза, че има някакъв развод преди 34 години някъде и всъщност филма излиза вътре в сделката. Нали? Даже... Трябва да сме, като сме на болното поле, трябва да сме готови за удари от всяка страна. Просто, няма друг начин как да става. Факт. Добре, аз загатнах малко по-рано за този въпрос. Тук сме на тема разлика между изискуеми от закона документи и документите, намаляващи или увеличаващи сигурността. И сега говорим, ако закупуваме имот и не поискаме от продавача удостоверение по член 87 от ДОПК, това е удостоверение, което показва дали продавача има задължения към държавата. А той се окаже длъжник, т.е. ние не искаме такова удостоверение, то очевидно не е изискуемо от закона. Продавач се оказва обаче длъжник. Въпросът е, може ли неудовлетворен кредитор да атакува тази сделка?
Примерно държавата в случая. Въпросът е много смислен и не случайно. Една от декларациите, които се попълват, когато се сключва сделка, uh-huh. от продавача, да. До трябва заверена декларация от член, по член 264 да. ДОПК, данъчно-осигурителния процесуален кодекс. Uh-huh. Сега, защо нотариуса това му стига? За него това е документа и наистина там има графа, имаш или нямаш, ако си продавач, такива задължения публични. Обаче, какво се случва, ако тази декларация е с невярно съдържание? Ето въпрос. Оставяме на страна наказателната отговорност за даване да. На неверни данни, която mm-hmm. да каже на всички, че може да стигне 5 години лишаване от свобода. И че същата отговорност, нека го кажа още сега, да. Се носи за деклариране на неверни данни, например, за невярно посочената цена в нотариалния акт. Та тази отговорност не е така просто тук едно лище, аз подписах много важно, делката стана, взех си парите, чао. Може ли само пак да го повторим? За невярно посочена цена в нотариалния акт, т.е. тук превеждам на нормален език, говорим си за изповядване на сделка на данъчна оценка, както много голяма част от сделките се правят. Страните всички носят отговорност да, и продавач купувач. Да, отговорност за деклариране на неверни данни. Член 313 от наказателния кодекс има лишаване на свобода до 5 години. Тоест това е в наказателния кодекс? Да, в наказателния кодекс. Не, не е административна, да, не е административна отговорност. Така да ги губят 50 лева, 100 лева, 500 лева. Добре, добре. Но аз се връщам на това, за което говорим в момента. Какво се случва? Значи тази декларация може да е вярна, може да не е вярна. Добре. И какво е всъщност значението? Това е документ, който страните за сигурност, най-често съветвани от брокерите си, ще поискат от продавач. Директно, ако отидете вие, няма да ви я дадат тази справка, защото това са лични данни. Да, точно така, да. Така, какво всъщност ще пише? Лицето има или няма публични задължения? Кои са публични задължения? Например, това са задължения, които са за социални осигуровки, задължения към митниците, задължения за данъци и такси, за наложени глоби и така нататък. Глоби, фишове, актове, да. Горе долу, като могат да бъдат към държавата, могат да бъдат и към общината. Община, съответно. Това са двете групи големи. Добре. Така, тези публични задължения, ако забележете, са били установени така. С акт за приключила ревизия или постановление за налагане там на мерки и това е станало преди нашата сделка, да. От тук нататък нашата сделка става недействителна, непротивопоставима спрямо държавата или общината, която е кредитор. Сега тук искам да ви успокоя малко, да. Защото това звучи нали, много така страшно. Не всяка сделка, ако отворите и прочетете член 216 от данъчно-осигурителния процесуален кодекс, там са изброени примерно 7-8 вида сделки. Не всяка сделка е така, просто е недействителна. Така. А два са случаите, които имат най-основно практическо значение. Един е случай, когато полученото по сделката е много по-малко от това, което е дадено. С други думи, говорим за казано с две думи на еквивалентност на престациите. Други думи, вие сте се обеднили, правейки да, тази сделка. Разбрах, да. Като един от тия случаи, ако се сещате, ще бъде когато пазарната цена е една. Ние тук сме декорирали една ниска да, цена. Точно така. Ето ви един такъв случай. Да, т.е. Едно вещо лице, де-факто, ако отиде в съда и им каже каква е пазарната цена. Да, да, ще види, че всъщност сте получили така. Да. Защото се предполага, че по този начин вие косвено намалявате възможността на взискателя, на кредитора да си получи парите. Да, да, и да. Намалявате вашето потенциално имущество. Вторият случай са безвъзмездните сделки, дарения. Да, дарения. Така, другите сега няма да ги купим. Окей. Мисля, че това стига. Добре. Какво обаче искам да обърна внимание? И отново ще си позволя да разширя добре. Вашия въпрос. Значи, едната опасност е, ако има кредитор, и то тук говорим за кредитор, държавата държава, и община. И община да. Това са публичните кредитори. Да. Обаче, нека да не забравяме, че има и частни кредитори. Да. И един документ, който е добре да се потърси, това е да стигнем до там, има ли лицето срещу него заведен, вашия продавач срещу него, има ли заведени изпълнителни дела. Mm-hmm. Подчертавам, че това е нещо различно
от удостоверението за тежести, където може да има възбрана, направена от съдебен изпълнител или постановена от съд, а това е изпълнително дело, което е висящо, по което има един дебнещ кредитор, да. Който във всеки един момент, докато вие там ходите на оглед и правите предварителни договори, чакате окончателна сделка, във всеки един момент той може да впише възбрана. Да впише възбрана и да възбрани имота. И да. Стигаме до поредния абсурд на нашия пазар, защото това е една хубава тема, така поканете гости, може да е много хубава дискусия. В България има два типа съдебни изпълнители, държавни и частни, които имат абсолютно еднакви функции според закон. Сега, има камера на частните съдебни изпълнители, които поддържат регистър на заведените изпълнителни дела и ако вие поискате от вашия продавач, той ще ви донесе документ, че няма заведено изпълнително дело. Обаче къде? Обаче от камерата на частните съдебни, а не на публичните. Другите, които са държавните, за тях няма такава камера, няма един сайт, няма такова нещо. И всъщност те работят към всяка съдебно изпълнителна служба на всеки районен съд. И трябва да ходи по-отделно, така ли? Ами както си харесате. Както си харесате. Както си харесате просто. Yes, yes. Нали, разбирате, отново говорим, защото е просто като може да бъде сложно. Да, абсолютно. Така, дайте ми възможност да кажа за още две неща, които за мен е малко се знаят на пазара. Едното от тях е какво става, ако вашия продавач е търговец. Така. Той е търговец, може да бъде в производство по несъстоятелност. Ако то вече е открито, това ще бъде отразено в публичния търговски регистр. Да. Там ще пише търговец в несъстоятелност. Ако обаче само образувано делото в съответния окръжен съд, София и Софийски градски съд, има отделение по несъстоятелност, само има вписана искова молба този съд, ама още не е приключило с решение за обявяване на несъстоятелност. Това няма да го видите там. Да. А рано разбирате, че след като някой е завел такъв иск, съвсем е възможно, не във всички случаи, защото съм била и синдик, но просто е възможно да се окаже, че наистина в един момент се открива производство на несъстоятелност и то от задна дата, и тук да не влизаме в търговското право, просто казвам, това е още един документ, който само като влезете много добросъвестно в търговски регистър, вие няма да знаете има ли вписани искови молби за обявяване на този търговец в несъстоятелност. Още нещо, нека не правим справките само в когато има сделка с търговец, нека да не бъдат тия справки само в имотния регистр, с удостоверението за тежести, което всеки знае на пазара, и да речем в търговския регистр. Има регистър на особените залози. Да. Какво се случва, ако цялото предприятие на търговеца или съвкупност от вещи е заложено? Ми забравете, че вашата сделка ще бъде противопоставима. Така че виждате как се натрупват документите, при което всъщност се оказва, че много лица имат права, на които това, че вие имате там някакъв документ за сделка, много хубаво имате. Много хубаво, обаче толкова много други хора могат да имат права. Много скъпо струва този риск от тия права. Ясно. Само връщам се отново на член 87. Ако всъщност обаче има задължения към държава, община и така нататък, но няма никакви производства, т.е. не са тръгнали да се събират някакви пари. Същата ли е ситуацията или е малко по-лек режима един вид? Значи, тази непротивопоставимост, недействителност прямо общината или държавата се отнася за тези сделки, които се сключват след като се е констатирало наличието на такова задължение. Значи, има такова ревизионно производство, което така всички сделки, които преди това са сключени, за тях няма проблем. Да, разбрах. Но тук е важен момент и да се установи за какво става дума. Разбрах. Чудесно. Много добре развихме тази тема. Много ви благодаря. Нещо, което засегнахме, но въпреки това, може би много набързо. Рискове при изповядване на сделка по данъчна оценка, а не на реална цена. Знам, че не можем набързо, но понеже казахме, че един от рисковете е, че носим наказателна отговорност. Да. И то, сериозно, очевидно до 5 години. Сега аз мисля, че много така темата ще бъде подкрепена с аргументи, ако отидем към финансовите отношения.
Да, да. Какво се случва, ако тази сделка, както казах, всяка сделка може да бъде обявена за недействителна или договор да се развали, така. И какво се случва с парите, които вие имате право да получите, ако сте купувач? И при развалена сделка, и при сделка, която е недействителна, страните си дължат връщане на това, което са ти дали. Кое ще ви дадат сега? И ще върнат цената, ма която е пише в нотариалния акт. Да, точно така, да. Какво масово се прави на пазара? Казвам го като човек от практиката, който, разбира се, не подкрепя тази практика, но не мога да спра страните. Нали, пише се неустойка в размера на кеша. Така, неустойка, да. Този размер на неустойката обаче, забележете, че може да бъде намален от съда поради прекомерност. Да, да навлизам в съдебната практика. Като дори между физически лица изрично го пише в закона за задълженията и договорите, обаче съдебната практика напоследък разширява това и спрямо търговците. Да. Така че и там има такава възможност. Друго, което да се пише, така, пак да отидем към пазарната практика, да, защото са много хитри това нашите клиенти. Значи изключително хитри. Например, разликата в цената, защото не искат да бъде като някаква си бъдеща неустойка, искат да има документ за превод и да постъпат парите и да има доказан доход, например, продавач. Да, да. И се пише, че тази там разлика, ми той просто това е суми за ремонт и за обзавеждане. Айде кажете ми дали ще ви върнат сумите, дето вие си купихте едни мебели. Ми взимайте си тия мебели и това е. Ясно. Ма мебели няма, например. Да, да, да. Ремонта го забравете. Да. Така че отново тази сума няма как да бъде върната. Yes. Друго нещо, което правният термин, все пак да говорим на един професионален език, съдебно отстранение, евикция още се нарича. Случаите, когато с акта на прехвърляне, нотариалния акт, да кажем, оказва се, че вашия праводател не е имал изобщо или не е имал в пълен обем правата, които ви прехвърля, продава. Да. И по правилата на съдебното отстранение отново имате право вие да търсите цената. Пак говорим за коя цена. Да. Нали, тук няма да отново да повтаря. Но тук някак си... Следващ момент искам да не го запропускам. Да, да, да. Обръщам внимание. Сделки има едностранни, има двустранни. Едностранна сделка, например, е пълномощното. Двустранни сделки, това са договорите. Има две волеизявления. Да. И... Помислете си, че всяка сделка може да бъде недействителна, унищожаема или изобщо нищожна. И като почнем от пълномощното, при сделка с пълномощно, след това вървиме към всеки договор, тук да сложим предварителния договор. Да, след това отиваме към нотариалната сделка. Всичките те могат да бъдат атакувани и да страдат от дефекти. И да кажем само, че нотариусът също е човек като всички нас. Ако нотариус е допуснал грешка, той носи гаранционна отговорност. Само, че отговорността, професионалната му отговорност, не е гаранционна, извинявайте, професионалната му отговорност е до размена на удостоверения материален интерес. Кой е той материален интерес? Това е цената по сделка. Цената по данъчната оценка. А не е там да. Така. Това е много важен елемент. Да. Има такива дела, не дайте да мислите, че няма такива. Точно това тръгваме ви казвам буквално преди минутка, че може би много малко такава информация достига до хората. И това е малко бизнес с застраховките. Никой не вярва, че му се случи на него и затова не си прави застраховка. Следно статистически рядко се случва. Да. И тук нали, никой не вярва, че буквално тези неща, които казвате, че са атакуеми в една сделка, никой няма да ги види по трасето. Било то нотариус, адвоката на банката или не знам. Да, разчита се, че ние сме между капките. И всички сме защитени. Върху нас не падат капки. Супер. Още нещо да кажа. Добре. Все пак е важно според мене. Представете си, че вие купувате сега един имот. Добре. В следващия момент говорихме тук най-вече, това бяха рискове, свързани с купувач. Да. Да кажа пък какви са лошите, какво лошо може да се случи на продавача. На продавача, ако той е изповядал пък на данъчна оценка. По по-ниска оценка. Да. Значи казвам по по-ниска, не по данъчна. Да, нямате проблем дори за един лев да си продадете имота. Никакъв проблем. Формално проблем. Да, да, да. Сега, какво може да се случи? Първото, което е, че ако е на ниска оценка,
Утре, ако тръгне, например, да инвестира тези пари, които ги взима, веднага може да попадне под, вярвайте ми, вече много жестоките ръце на един закон за мерките против изпиране на пари, незаконните доходи. Има хора, които са реално санкционирани. Не дайте да мислите, че това е някакъв там мъртъв текст, който Европейския съюз ви изделя. Със сигурност не е много мъртъв. Не е вече мъртъв. Да. Значи на вас ви трябва доказан доход. Да. След това, нещо, което касае повече продавача, за купувача се сещам, ако купи на ниска цена сега имота и реши да го продаде, да. Тук вече тази разлика може да се окаже, че облагаем доход. Да. И това също има значение, като в много случаи вие не знаете утре какъв ще ви бъде интереса, може да се наложи след 2 месеца. Не дай си Боже, да трябва, наистина не дай Боже, да трябва да го продавате за пари за лечение. Да, да, да. Или нещо друго. На пазара, да. Или нещо друго. Другото, което, вие не знаете утре, ако трябва да договаряте с, по другата сделка със страната, дали тя ще бъде готова на такива гимнастики да прави. Или ще си каже, не, аз искам реална цена, или не само данъчна оценка. Така че си помислете, тук може доста да говорим. Позволявам си да вметна само, че една от моите статии в сайта ми bisarkamarino.com. Те има изключителни статии там, между другото, изключително практични на всички въпроси, които говорихме, плюс още много. Значи там разглеждам специално този въпрос, значение на цената в нотариалния акт, да, всичките последици, които просто може би голяма част от тях не можахме да кажем в момента, поради времето. Обеден съм, че някак всичките да ги изговорим, но затова препоръчвам всеки, който има интерес така повече в дълбочина за сигурността на сделка, защото ние днес си говорим за сигурност в крайна сметка, да посети сайта bisarkamarinova.com, за да види всичките теми, на които е влезнато в дълбочина. Аз преминавам към последния въпрос, тъй като и времето ни напредна. Няколко пъти говорихме за съдебна практика и ми е много интересно да кажем на хората, които къде вярват, къде не вярват в съдебната ни система. Всъщност имаме недобросъвестна страна. В повечето случаи, нали, купувачите ги е повече, ги е страх, че продавачът ще е недобросъвестен. Влизат в съда и какво става? В смисъл, въобще е реален ли е този сценарий или вече, както се казва на чист български, отиде коня оряката? Имаме ли шансове в съда? Значи, ако говорим първото, което най-често може да се случи, предварителен договор, който е сключен, по който обикновено се дава, подчертавам, никъде няма нормативно задължение да се плаща за датък или капаро, нито пък е определен нормативно размера му, както е пазарната практика, около 10%. Ама, казвам, никъде го няма. Да. Но е пазарна практика. Да, да. Така. Или предварителен договор, да речем, с строител, ново строителство, където не говорим за някакви си 10%, говорим за погасителен план на вноските и сумите могат са много големи в един момент. Да. Посреща очаквате да станете вие горд собственик, обаче сделка няма. Така че правен интерес абсолютно имате и не случайно на предварителните договори много често отгоре се пише още в заглавието. Предварителен договор по член 19 алинея 3 от ЗЗД, от закона за задълженията и договорите. Всъщност това, подчертавам, дава право и на купувача, и на продавача, на всяка от страните да поиска от съда да обяви договора за окончателен, като съда няма право по никакъв начин да променя уговорените условия по сделката. Но първото условие, което просто няма смисъл да завежда такъв иск, това е да се види към момента на вписване на исковата молба, на завеждане на иска изобщо, дали все още той, дето трябва да прехвърли имота, продавача е собственик. Не имота. Ако не е, забравете. Търсете си само парите, които сте внесли на други основания. И то на основание само лицето, с което сме писали договор. Говорим на основание, че ще получите пари, а няма да получите имот. Да, имот. Вечни права. Да. По никакъв начин. Така, друго, което тук е едното, това да кажем, се знае, че ако не е собствен, защото съда действа всъщност, грубо казано, той ще замести нотариуса по сделката. Ще обяви нашия предварителен договор при същото условие за окончателен. Хубаво. Обаче, не можете вие във всеки един момент да заведете такъв иск по страх, че утре видите ли може той там продавач да ни прехвърли имота. Да. Защо? Защото трябва да е дошъл падежа на задължението. Mm-hmm. Значи времето, когато трябва да се изпълни задължението, преди това вие не можете да заведете иска, защото там вписаната искова молба ще ви падала правата.
И накрая нещо, което съм сигурна, че още по-малко се знае на пазара, да, е свързано с срока на предварителния договор. Това, че, например, ние сме оговорили, условно казвам, ми след 2 месеца да направим нотариалната сделка. Да, така. Какво става, когато не се случи тази сделка? Няма там, каниме с нотариална покана на протокол. Няма. Това не значи, че това е само неизпълнение на едно от задълженията на, на страните по предварителния договор. Но това не значи, че срока просто до тук беше, до тия 2 месеца, до тая дата. Да, да. И всъщност възможността да се предяви такъв иск пред съда по член 19 алинея 3 от ЦЗД се изчерпва като минат 5 годишен срок от момента, когато е трябвало да настъпи падеж за изпълнение на задължението с включената реалната сделка. Разбирате, че това е нещо, което 5 години да. Тоест, 5 години аз не мога да го обявя за окончателно, така ли? Или не, по-скоро до 5 години до 5 имам права. До 5 години имате права да го обявя. Разбрах, да, ясно. Чудесно, много добра информация от кухнята на нещата. И в крайна сметка, можем ли да вярваме в съдебната практика? Съдебната практика, вижте, в много случаи, казвам ви моето мнение, позволявам се да кажа на професионалист, в много случаи законите дори не са ни толкова лоши. Проблемът е в тяхното прилагане и от незнанието наистина какви са ви правата и как трябва да ги предявите. И другото, което за мен е, ама основното, просто да знаете, пристъпвайки към един вид сделка, какви са рисковете от това. И типичният пример за много рискови сделки, това са собственици на терени, които учредяват право на строеж на строител, който, видите ли, им бута къщата, в която живеят, например. И край. Плаща един или два найма, да, оборотно жилище и остават без нищо. Да, да. Единствено хубавото е, ако не са се съгласили да прехвърлят някакви идеални части от земята, mm-hmm, или земята. Mm-hmm. Значи, това много е важно и другото. Позволете ми да употребя този така, не много така високо академичен израз. Нищо. Извинявайте. Ние сме на пазарен принцип. Така, така, така. Значи, който плаща, поръчва музиката. Да. Това, че строителя казва, ето аз тук да не ви ангажирам, вие да взимате адвокати, ето ви тук един договор много хубав. Той договор ние с него работиме. Имайте предвид, че вашия интерес налага вие да си имате брокер, налага вие да си имате адвокат. Не винаги са ви идентични интереси. Да, да, да. И, не по-скоро е само, са противоположни. Така, не е само въпросът цената и имота. В един договор има много други отношения, които трябва да бъдат регулирани. Да. Чудесно. Мисля, че е един много добър завършък на основната ни част от предаването, уважаеми приятели. Много, много конкретика тази вечер. Аз преминавам към следващата рубрика. Рубрика 13-ти рунд, както знаете. Обикновено имам проблем с звънчето, така сега се опитам да удари. От втория път успяхме. Така. Коя книга може да препоръчате, която ви е повлияла най-много? Няма една книга. Падна ли ще? Няма една книга. Това е въпрос на натрупване, на развитие. Мога да ви кажа като майка и като човек какво много ми е повлияло. Това чудесно беше книгата Законите на госпожа Паркинсън. Прекрасно. Добре. Но няма връзка само Паркинсън. Няма никакво значение, да. Ние тук, нали, говорим изцяло въпроси, свързани с нас като хора. Нали, да. Като цяло, да. Законите на госпожа Паркинсън. Изключително интересно. Знаете, че имаме група, уважаеми приятели, следващото ниво, затворена група, в която всеки наш гост предоставя материал, подарък, който всеки един от вас може да се възползва. Така че време е да попитаме адвокат Маринова какъв материал ни е подготвила само за зрителите на затворената група. Материал, който ви предоставям, всъщност представлява един общ анализ на рисковете на пазара на имоти. Като минавам, казвам съвсем общ анализ, да, минавам през рисковете, които са свързани от страните, рискове от нотариуса, специално рискове в съпружеските имуществени отношения. Прекрасно. Рисковете, които могат да бъдат свързани, например, в наследствени отношения. Чудесно. Но това е, всичкото това нещо ни показва каква е наистина сложността на една сделка, в която могат да се явят, ако щете, и 5 от 8 риска. Супер, супер подарък, уважаеми приятели. Това е изключително практично ръководство, наръчник, анализ, кой както иска да го нарече, както за професионални брокери на недвижими имоти, така и за инвеститори, хора, които правят повторяеми сделки на пазара на недвижими имоти, а и защо не на хора, които искат да си купат за първи път жилище, просто да се запознати с рисковете и да управляват по-добре процеса.
Така че сърдечно благодарим. Нашите колеги ще го качат в групата Следващото ниво Щелян и Георги. Ако и вие искате да се запознаете с всички рискове, просто станете членове. Въпрос насочен към брокерите на недвижими имоти. Вие сте работили много с брокери и ще ни е много важно мнението ви. Топ 3 действия, които ще издигнат брокерите на недвижими имоти до следващото ниво. Така, за мен не мога да говоря за действия, защото това не е акт, така штрака, ще се случи, нещо се случва. Топ 3 неща, примерно. Бих казала принципи. Принципи, ръководни начала или каквото искате там го наречете. Първият принцип е добросъвестност за мен. Нека всеки прави това, което прави за клиентите си, това, което би направил за себе си, което винаги е най-доброто. И да не пести от времето си, от усилията си. Това е добросъвестност. Второто, на което вижте, без него няма как да стане. Да бъдете вие голям професионалист, това значи наистина ежедневна работа и подготовка, защото вие не продавате имоти. Вие първо трябва да продадете себе си като специалисти, защото аз не виждам защо някой ще ви плати комисиона, ако той знае повече от вас. Да. И третото нещо, нека да бъде коректност и лоялност към колегите ви на пазара. Никой не бива да си мисли, че може сам да прави сделки на пазара. Прекрасно. И се разбира какво е името ви на пазара. Прекрасно. От първия фал. Абсолютно. Всичко се знае на пазара за всеки. Съгласен съм. Човек, който си прескача колегите, човек, който оферира имоти, които просто са за да хване най-низката, да, и набирателни оферти. Да, набирателни оферти, такъв, за частни деца и такъв човек просто няма място на пазара и практиката реално го изстрелва на задно място. Много болна тема. И другото, последно нещо, ще кажа лоялност към фирмата, с която работите. Това, че си тръгва брокер, тръгвайки се с офертите, това, че си позволява да краде информация, която е събирана, работейки за една агенция, за мен това е нещо, което не бива да се толерира. И нека следващата агенция, в която отида, също да си даде сметка, без какъв човек аз започвам да работя. Да, да, факт. Сърдечни благодарности. Предпоследен въпрос. Какво искате да пише на надгробната ви плоча? Аз надявам, скоро нищо не пиши. Добре. А пък като дойде това време, ще пожелая така да мога да кажа, както изпява Едит Пиаф в песента си, не за нищо не съжалявам. И да ви кажа така, какво съм си харесала, не че ви го напишете, разбира се, но много ми е харесало какво пише на надгробната плоча на един римски трибун. Неговото достоинство се мери не само с почестите, с които беше удостоен, но и с тези, които беше отказан. О, браво, браво. Така че... Прекрасно. Сърдечни благодарности. Как да се свържат с вас нашите зрители? Ами мисля, че най-лесно ще бъде да влезете в сайта ми biserkamarinova.com, където са и контактите за връзка с мене. Ще се радвам, ако съм била полезна. Много, и наистина, много и наистина много темите полезна. Са безкрайни. За съжаление, в момента не може да правя дискусия не, с не вас. Може, да, да. Но надявам се, че ще видите, че всичко, което говоря, всичко, което съм написала, то тръгва от практиката. И че наистина моята професия, мога да кажа, че е мое призвание. Браво, браво, прекрасно. Аз мога да го потвърдя. Познавам адвокат Маринова не от вчера. Наистина това е изключителен професионалист. Както виждате, колко професионалисти познавате на пазара, които освен практическата насоченост на техния бизнес, така ще го нарека, е и с научна дейност, монографии, статии, нещо, което всъщност показва страстта на това да даваме, да пишем и така нататък. Изключително благодаря за това участие днес. Убеден съм, че давахме много стойност и сега ще ни помогнете още нещо, защото трябва да изтеглим две томболи. Уважаеми приятели, днес имаме да теглим две томболи, които са свързани с участниците на предните две предавания и нашите членове в групата Следващото ниво Щелян и Георги, които са заявили, че искат да участват в томболите, са тук при мен. Ще започнем с епизод 120. Имаме подарък, който е от нашия гост Добрин Сотиров от фирма Brick. Безплатен оглед, обстойна консултация, изготвяне на оферта и отстъпка от цената на ремонтните дейности, извършени от екипа на Добрин Сотиров от Brick. Адвокат Маринова, имаме 8 човека, които са заявили участие да участват в тази томбола, така че ще ви помоля за едно число от 1 до 8. 5. Номер 5. Христо Колев. Ето така ще покажа. Христо Колев, на камерата ми ще се вижда, да. Христо Колев,
Христо Колев печели безплатен оглед, обстойна консултация, изготвяне на оферта и отстъпка от цената на ремонтните дейности, извършени от екипа на Добрин Сотиров от БРИК. Христо Колев, ще се свържат с вас нашите колеги, за да уговорите как да направите контакт с колегите на Добрин. И второ място, втората томбола, гостът ни от преди две предавания, предприемачът Пламен Попов, който всъщност подарява копия на една от книгите си «Предприемачът». Така че 34 човека от вас са заявили участие в тази томбола, така че ще помоля за една цифра от 1 до 34. 33. Ели Пенчева получава копия на книгата. Ето, показвам, номер 33 е Ели Пенчева. Честито! Честито на печелившите, още веднъж книга «Предприемачът» Ели Пенчева и безплатен оглед с всички видове добавки от фирма БРИК и Добрин Сотиров, Христо Колев, номер 5. Колегите ще свържат вас, за да ви предоставят подаръците. Аз ви благодаря, че бяхме заедно. Не пропускайте да слушате всички наши предавания в подкаст платформите, Spotify, Apple Podcast. Не пропускайте да посетите и нашия YouTube канал Щеляни Георги. Там ще видите много, много такива стойностни предавания, като днешното. Ние оставаме на разположение. Пожелаваме приятна вечер. Аз благодаря още веднъж на нашия гост и до скоро. Успех на всички. Бъдете здрави. Всичко добро.